Колко скока имаш ти? Тук не сме влизали път. Близо 400 тема. Вече станах. Как 4? От кога скачаш? Ами 5 години май. 100 на година почти. 80. Да. Но яко. Къде, тук ли сте всичките в България? Не, и в Турция имам. В Кападокия, в Олюденис, от Балони съм скачала. Но да, по други държави още не съм ходила. Ходил съм на от Дубай да скачаш там. Да, да. Ходи ми се много в Дубай. Над Палмата, да. Над Палмата трябва да... Май вече го направиха 1000 скока да имаш, защото там метеорологичните условия са по-тегави и се изисква много опит. А, има си условия? Много, много. В парашутизма има много, нали... Така, но, то от колко метра? От 7-8 хиляди? Не, от 4200 скачаме. Масово. От толкова? Да. Ага. Ами някои са, като имат смотан самолет, скачат 3. Да. Аз мистер Схетка, даже не знам от колко се хвърлят. По-нагоре става разреден въздух. Трябва да си дишиш кислород и... А виждаш ли, що не скачат от нормалните самолети? Ако тръгнат да падат, защо хората не скачат първи? Това се наш. Да, защото аз викам, ако тръгне да пада самолет с хора, що нямат парашути набрал с пазут? Еми, то трябва координация, трябва да знаеш как да си контролираш тялото, за да си отвориш парашута, защото не става просто да си отвориш парашута. Нали? Да. Затова се скачаш с инструктори в началото, правиш се упражнения. Добре, не се ли присняваш, че някой път няма да се отвори това? Имам резервен. Значи днешните технологии са много напред и имам резервен парашют. Освен това имам и един уред в парашюта в раницата, който е с барометър и пиропатрон. Той барометър отчита на каква височина съм и с колко километра падам. Съответно, ако съм много ниско и продължавам да падам бързо, явно не съм си отворил парашюта и той гърми и ми отваря запасния парашют. Хипотетично дори да припадна, пак ще му отворим парашют на себе си. Да, така че... А последното е видео, дед, качи ми изправи на мен, ако си там са увиди въжетата, да. Някакви такива неща. Виж сега, това е с уинксюта, аз знам какво си причинявам. Уинксюта има много голяма площ, не случайно за да скачаш с уинксют се изискват минимум 200 скока с парашют. За да може все пак да някаква адекватност да имаш, ако нещо ти стане, а то става. Уинксюта, това е катерицата. Уинксюта е катерицата, да. Ти това ли правиш? Аз не съм гледал. Аз съм единствената жена в България, която лети с парашют. Това е най-опасният спорт в света. Най-опасният е, когато скачаш от скали. Да. Нали, но да. За да стигнеш до момента, в който можеш да скачаш от скали, трябва да поскачаш бая от самолет. Нали, аз в момента съм на ниво стабилно отваряне, евентуално. Нали, отскоро започнах да се занимавам с това нещо. Вървиш натам да се мяташ по скалите странично. Това ще стане след много години. Не, наистина това трябва да имаш ужасно голям контрол над костюма. То се почва от малки криле, после си взимаш среден, по-голям, нали? И когато успееш да контролираш големия костюм, тогава евентуално, ако имаш желание, можеш да ходиш да скачаш от скали. Но просто много ми е далеч, че да го помисля. Не. За сега нямам такива амбиции, защото общо взето без джъмперите, хората, които скачат от скали, според мен мирът. Така... Ами, те знаят, че ще умрат, но не знаят кога просто. Това е положението. Ти имаха нещо там 5-10% смъртност в това. Бати абсурдното нещо. Да, ето, затова се води най-опасно, защото има най-голям процент смъртност. Да, скочиш, за момента се скачвам от самолет, отварям достатъчно високо, че когато да имам някакъв проблем, да имам време да се боря с него, ако не да отцепя. И ще мина и това. Ще почвам да отварям стабилно. Надявам се. Скоро. Да. Ще започваш. Какви други екстремни неща, разни гмуркания. Ох, гмуркания, фридайв, скуба дайв. Сме си говорили за това. Да. Колко метра, я кажа? Точно измерено нямам. Да. Реално погледнато, в Египет, когато ходихме, питахме едни хора на колко метра имаше някакво въжение, чамандура, вързана ли котва. И те казаха 20. И имаше едни квадратни такива, не знам за какво са, прозорчета. И аз слизах и минах под прозорчета. Три бяха наредени, може би на колко? На 5 метра едно от друго. И аз на един дъх слизах, минавах покрай 5-те и излизах. Така че, реално погледнато... Това е на фридайвинг. Да, фридайв. За който това не знае, фридайв е само имаш шнорхел, гмуркаш се надолу, нямаш акваланки такова да си дишаш. Да. С куба дайв вече съм слизала на 40 метра в Малдивите при едни акули. Бяхме само аз и инструктора, защото никой не искаше да ходи при акулите. 40 метра, ще вие виждахте ли ги? То там е тъмница огромна. Ами беше едно такова... Чак тъмно не, но си беше мрачно. И се виждат едни стада с акули, огромни акули, насякъде покрай тебе. Беше брутално, всякакви акули беше. Уникално, наистина. И седиш и си обграден с тия животни и сме двама. Няма клетка, няма нищо, е така. Просто е сега тръпки ме побиват, пак като сета с този момент. И не случайно нямаше група, просто никой не искаше. Никой не иска. Да, те хората много ги е страх от акулите. Аз съм имал такива гмуркания с акули, да тя като тръгнат акула и гледаш как едно масово такова в другата страна, сега гол на самата акула да ходя да видя. То в Малдивите има такива риф шарк се водят и са добри, те си ядат някакви.
Те повечето са добри. Да. Те повечето не ти обръща внимание. Да, ако не са гладни и големи и бели. Засичава ли си колко минути издържиш под вода? Само така статична апнея, която е без да, да се гмуркаш. 3-40, но това ми е единствено един опит, нали? Не ми е цел да, да седа. Така, че 3-40 е много. Ами, просто да си пробва 3-40. На, някакви състезания са си нормални 5 минути да издържиш. 4-5 минути си окей. Ето рекорда е към 24-25 минути. Да, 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 говори ти тук, нали, да, в София, което се провежда състезанията, фридай в статичната апнея, че около 5 минути взимат първите места. Да. Така че, нали, не е нещо лао. И то това трябва да се тренира, сигурно ще го подобра много. Да, ако... доста лао е. Да. Аз едва издържам минута, мисля, че рекорда не си пробвал и нямаш правен за техника. Ако може би, да. Така си мислех. Да. И за мен някой ми каже, аз и минут сигурно си представях. Да. Нали, то трябва да се раздиша, да си поемеш въздух, нали, да си спокоен. И когато седиш определено време, имаш ни такива пориви за, за вдишване. Но то, то е само желание на, на тялото ти. Реално ти нямаш нужда още. Mm-hmm. И ако не си поемаш въздух, виждаш, че нищо не става страшно. И след това продължаваш, имаш още време да седиш. Трябва да си много спокоен и да, да можеш да се отпуснеш. И да, наистина, то това се прави в контролирана среда, в басейн, примерно, човек отгоре, който да те гледа, постоянно те контролира, покажи ми ляво, показваш дясно и вижда, че ти си адекватен. Ако вижда, че забавиш, ще те извади веднага. Така че, нали, в океан няма да се хвърля да го правя това. Да, не, то си е направо в басейн или в нещо такова на плиткото. Да. За да имаш да си в покой, нали? То, в покой, когато си в покой, най-много издържаш. Да. Имаше едно племе, непълна фаза или фабрика беше, те това се занимаваха беше само да вадят бисери. И те трябваше да гмурка там на тия бисери. Такова им бяха нещо на типа на 10-15 метра. Mm. И тия всичките до един, те без никакви проблеми седяха по 10-15 минути под вода, защото цял живот това правят. Мурка са 15 метра. Като лъжат, да, и те са така на много. Да. Да. Добре, другите ми два въпроса. Платиха ли ти да влезеш? Не. Не. Не са ти платили. Аз даже бих си платила да вляза това да го изживея. Просто да. Да. Сигурен съм. Тие елементи, всичките, физическата, нали, част, която е да, много компоненти, няма къде да ги видиш. Кой ще ме затвори някъде, пък няма да ми дава да си пипам телефона и... Точно така. Да, това вътре много, много често говорихме. А те по принцип, как те затварят някой? Как се навиваш? Ти не ми изглеждаш като човек, може някой е така да реши да го затвори за мъж ли, каквото и да, да е. Да, за първ път ми се случва така да ми отнемат свободата. В началото така се преценявах първите дни в хотела, когато бяхме, нали, преди да влезеш в играта, те те изолират. Предполагам, че не е тайна за никой. Седиш да, няколко дена сам. Цецо беше до мене в стая. Цето отново тренира в нашата зала, не го познавах, нали? Краси го познаваш и каза, е, това е Цето. Те са двама близнаци, аз знаех, че един ще близ, ама не знам кой. И сега, какво да отида, ти ли си един близнак, дори не знам как се казваше, нали, момчето, което ще влезе. И Краси ме запозна, просто здравей, здрасти бяхме казали. И само в момента, в който влизам в хотел, гледам, а, той на тераста. И си почуквахме така, като ми чукна, излизам. Ама аз мога да клекна долу и да се скрия, но той не може. Както и да застане, него го виждаха и само ни се караха да влизаме. И в тази стая, без телефон, без нищо, там полудяхме два дена. Вече като влядохме в племето, някакси почваш да си говориш, първоначално се опознаваме. Не ми беше чак толкова зле. Мислих, че ще е по-зле. Това, че няма да мога да стане да отида да направя каквото си искам. Да. Но ми беше много готино. И ще това имаш преди Цецо, като ти обясняваш дискриминацията, как малките хора могат да се оправят, ако им трябва нещо високо си го намират, ако им трябва нещо ниско си клякат, а той горкия не може. Така е, така. Да. Това има преди. Колко би си платила? 2000? Не знам сега. Предвид... Какъв това въпрос? Тя каза, че би си платила. Тя каза, че би си платила да влезе. Това ще ги питаш хората, бихте ли си платила. Да.